Забавя се масовото изкласяване на житните култури с 10-14 дни, заяви за АгроБГ Стоян Тодоров, председател на земеделската кооперация в село Житница, Добричка област. Като причина той посочи ниските температури и валежите през последните седмици. Въпреки това, по думите му, състоянието на есенните култури като цяло е добро. Кооперацията е извършила третиране с хербициди, както и листно подхранване на пшеницата. Вече очакваме жетвата. Дано да се получат добиви. Не като миналата година. При нас миналата година заложбите бяха за над 550, но като хванаха и негорещини последните дни по време на зреенето, добива падна поне с 100 кг. Затова казвам, дано на нея както миналогодишната, очакваме по-добри резултати. По думите на Стоян Тодоров, заради обилната влага тази пролет е закъсняла сеитбата на царевицата и слънчогледа. Пролетната кампания приключи при нас преди 2-3 дена. Други години сме приключвали някъде около 28-29 април, но тая година в резултат на природно-климатичните условия дъждовете бяха постоянно. Просто дебнехме момента, кога да може да сеем с половин ден, с часове, затова позакъсняхме малко. За сега пролетните култури се развиват добре. Приложили сме всички технологични изисквания, които са най-вече борбата срещу плевелите, срещу болестите. Земеделската кооперация в село Житница обработва 22 000 декара земя. От тези площи половината се сеят с пшеница, останалите се разпределят между царевица, слънчоглед и рапица. Заради добрите икономически резултати от растениевъдството през настоящата година, кооперацията е определена от Областния съюз на земеделските кооперации за една от най-успешните в Добруджа. Резултатите не са добре за това, защото миналата година имаме изградена много добра складова база и постоянно я обновяваме. Ние почнахме да реализираме тогава, когато бяха, бих казал, оптималните цени на реализацията. Тоест това, което можеше максимално да получим, при пшеницата взимахме средно 30 стотинки за килограм, при царевицата средно 35 стотинки, рапицата на 90 стотинки продадахме. Та резултата си го виждахме още когато почна самата реализация, когато я проведахме, но крайният резултат го видяхме, когато счетоводството приключи. Приключихме с кооперацията като цяло с 1 млн. 384 хиляди лева печалба. Имаме, разбира се, и пропуски. Пропуските не зависят само от нас, те са комплексни. Животновътството все още е на загуба при нас. 2009 година крайният резултат беше 91 000 загуба. 2010 година се спряхме на 19 000 лева загуба. Има проблеми с реализацията на кравето мляко, дори и в момента. От 2 месеца не са ни плащали млякото. В момента сме се договорили на 70 стотинки, въпреки че много упорстваха за тази цена. Но оттам надолу, когато падаме, ние рискуваме да развиваме повече животновъдство. Имаме 100 крави и още 140 разплоден материал, угояване, млади разплодни животни, общо около 240 говеда. Тази загуба, която реализирахме, ние кой знае колко, тя много лесно се поема от другия отрасъл, от растениевъдството, но бих казал, да тук изоставени сме от страна на държавата по отношение на стратегията за развитие на животновъдството в България. За да спасят животновъдната си ферма, кооператорите са построили нови халета и нова доилна зала, но оборудването й ще струва около 100 000 лева, което на този етап е непосилно като инвестиция. Възможност за финансиране кооперацията може да получи по гарантираните бюджети на мярка 121 за изпълнение на изискванията на нитратната директива, но и там усилията на Стоян Тодоров удрят на камък. Това турище не може да го направим по причина, че земята около нашия стопански двор, там къде трябва да го разположим, е все още държавна. А там системата е много тромава. Трябва да ви кажа, че 5-6 години отиде до тогава, до когато подадахме документи и уредихме земята на подсградния фонд в нашето стопанство. И сега предстои да вземем тия свободни парцели, но там е, бих казал, една тромова система, която пак ще продължи с години. Въпреки това, председателят на кооперацията в село Житница не губи надежда и оптимизъм, че ще успее да се възползва от средствата, които Европа дава за модернизиране на българското животновътство. За доилната зала можем да кандидатстваме. За нея не съм се отказал.
и някои машини може да вземем за животновство. Аз исках да кандидатствам комплексно. Но по всяка вероятност 2011 година ще се включим в някой проект да се оборудваме доилната зала и да закупим някои нови машини, затова защото там техниката не е. Обръщаме повече внимание на растениевъдство, там техниката е много устаряла.